Аре, Дани, давай газ на тая Ямаха, тебе Ямахата! Не пускай, не пускай! Братко е още един опит, ще да се бегаме някой. Аре, Кире! Ай, Кира! Аре, деве, кавазак! Газ! Газ! Давай, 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 давай! Давай, давай, давай! Дай! Ева, Кире! Тука по-слаб мотор, лава баща. Аре, Владо! Тука по-слаб. Газ, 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 газ! Дай газ! Дай малко газ! Браво, брат, газка! Чакай, бе! А, той ще тръгне там. Ще тръгне, ама трудно ще тръгне. Да пробва, да. Давай втори. А, ти така ли караш, бе? Beta Racing, bate! Аре, дай, Воло! Дай, че му е... От вас ще я прави. Дай, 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 дай! Как го паза? Горе! Няма, това трябва отдолу, като излезеш направо, като натепваш гъста, да не я пускаш. Ай надолу! Ние сега дойдохме от Триалската. Гледай, гледай! Май блокира. Витя май блокира. Гледай, Белдим, най-дългия мотор, бат! Поотпуши го малко! Аз се чува с какво ми става лошо, бата, това двутакти ми през. Втора, трета няма душа без това. Снимай го, Ростене! Снимай го как се влачи, бе! Снимай го, бе! Гледай, сега не мога да се качи.
Додолу се влачиш. Ето, видяхте ли? Не е страшно, Не е толкова ама е страшно. така трябва да заходите, не, налево не, и надесно. кажи ги. Не, дай пройте го всички. Вижте как се спира. Браво! Браво! Колчето поне има. Да, принципно е, това е пътя на самурая. Е, Уплаши се, защо? Не е страшно, бе, давай. Кара. Дева тия деца почаха да ни наказват. да, бе, гледай го, бе,